Здравейте на всички, аз съм Tiger Storm и днес ще се опитаме да победим някой в Тривиадор без жокери. Ще играем на къса игра, за да видим докъде може да стигнем. Ще се опитаме дори да направим победа, ако можем, защото въпросите, които ще ни зададат, сигурност не са нищо, което може да се направи лесно. Така, ние ще сме червеното кралство, така че да видим. Колко кучешки зъба има котката? 0 мисля, че са. 4. Аз си мислех, че са 0. Никога анатомията не ми е била или биологията силна страна. Но така е. Ето, че научих нещо ново. Колко звука съдържа думата гора? 4. Това беше елементарно. Първи клас. През кой век възниква християнската религия? 7 век. Да, ама не. 1 век. Майко, да. Вярно. Колко орела общо има на Лъвовия мост? 4, мисля са. 0. Лъвовия мост, майко. Колко съм зле. Честно да ви кажа, отдавна наистина не съм разцъквал толкова активно. На колко градуса е равен сбора на двата остри ъгли в правоъгълен триъгълник? На 90 градуса. Да. За сега сме втори или равни с зеления. Ще се опитаме срещу синия. Какво е първото име на българския футболист и треньор Стоичков? Христо Стоичков. Колко музиканти са били членове на групата Deep Purple? 4 месеца. Да. Превзехме една територия на синия. Къде се предлагаше от Бабин ден на 8? България? Няма да е Канада със сигурност. Браво на зелена, явно успя. И отново същия. В коя планина? Много са бързи. Дори не можа да прочета и въпроса. Кой път обичайно не използва да приятел нещо? Ябълка. Явно. Наистина са доста бързи, дори аз не мога проследя темпото. Което зелените е по-леко от въздуха? Хилия. Това е ясно. Но супер въпрос. Сега е време ние да се опитаме. Отново ще опитаме тук. В коя епоха творят Христо Ботев влюбен към модернизма, възраждането, романтизма, символизма? Възраждането. Модернизма няма нито Христо Ботев, нито Любен 1939. Тук въпросът беше интересен и същевременно лесен. Отново за какво оригами? Японско изкуство от хартия. В принцип японците мислят, че правят такива неща. Кой е основният материал производство на обикновено стъкло? Петрол, графит, пясък? Пясък. Графита е за муливи, смолата е по дърветата, не знам точно за какво. На кеш футболния един мисля, че... Да. Значи е било 2. Ами, заради по-бързо време,
заради по-бързите ръце. Коя по ръце анимации? Костенурките нинджа, времето разделено, откраднат живот вчера. И филм, ако беше казал, че анимация ще да е забавно. Ще се пробваме с кралството. Кога започва учебната година? 15 септември. Колко на брой са главните японски острови? 7. Не знам честно казано. 4. Ами той беше по-добър от мене. Не успяхме, но да видим. Отново неоклаксенчев човек, който не е вярва в Бог. Атеист. Антихриста. Той е против Антихриста. Другите може да я прочита. Пак. Кое растение принадлежи към семейство Кактея? Кактус. Значи гледа не е розата със сигурност и кукичето не са. Колко строен включва пенчова и в цикъл храм ми? 4. Мисля, че са. Не знам. Добро предположение, но по-малко. И успяхме да се защитим. Благодаря за късата игра и благодаря за вниманието. Пишете долу в коментарите дали вие знаехте отговорите и ще се видим следващия път.